Днеска сутринта влизам да си онлайн банкирам. Изведнъж в салдото някой се шмугна. Викам, какво става тук? Вика, аз съм Урсула фон дер Лайен. Викам, Урсула, what are you doing here? Вика, гледам какви движения по сметката имаш, какво ти е салдото и така нататък. Викам, Урсула, може ли така да щъкаш из моите сметки? Това нормално ли? Викам, ние ти не знаеш ли, вика, прекарахме закон, дето да може всеки от Европейската комисия да си влиза, да си щъка из твоите сметки. Викам, за какво му е на някой от Европейската комисия да щъка из моите сметки? Аз щъкам ли из вашите сметки? Вика, не, такъв е закона. Вика, вика, не знаеш ли, че даже въвеждаме в момента закон, в който ти 6 месеца, ако не си похарчил своята заплата, ние ги взимаме и започваме да ги харчиме за въоръжаване, за някакви такива дребни неща. Викам, добре, как 6 месеца аз няма да си похарчим заплатата? Ти мене за някакъв ненормалник ли ме мислиш? Как аз още на 15-я ден съм ги похарчил тия пари? Къде 6 месеца ще ги държим? Вика, това не е за тебе, то е за хора, които имат повече пари от тебе и така нататък. Вика, аз забелязвам, че в твоята сметка няма много движение. Ток, вода и такива глупости само плащаш. Викам, да, само за това стигат. Вика, това е за хора, които получават повече пари. Викам, добре, ама тия хора, дето получават повече пари, нали се сещаш, че веднага ще се появят фирми, дето ще предложат услуга 5 месеца, 6 месеца ти е задържана заплатата, купи си нещо фиктивно, върни ги обратно парите, веднага всичко ще бъде нагласено. Вика, ние само пробваме в момента, ако стане, вика, някакви такива глупости мислиме, вика, просто да е по-интересно в Европа, да има за какво хората да си говорят. Викам, това е нещо като Луна парк, така ли? Вика, точно, как ме разбра, вика с една дума, Луна парк. Точно, вика, качваме хората на въртележката, въртиме ги горе, после долу ги въртиме, от тук, от там, нещо за война се подготвяме, каквото има. Викам, вие какви терикати сте, с какво се занимавате? Хората нямат време да дигнат глава, а вие с какви глупости се занимавате? Викате такава ни работа, вика, ти нали си артист? Викам, да, артист съм. Вика, и ние така глупости, правиме ти глупости. Говориш, вика, ден да мине, друг да дойде. Интересна работа, Европейска комисия. Какво да ги правиш? Обаче чак да ми влиза, да ми щъка по сметките, стори ми се някак си ненормално. Нищо, нека си влиза, нека преглежда. Въпросът е да не гепи нещо отвътре. И да гепи са, какво да правиш? Европейска комисия, Европейски съвет. Можеш ли нещо да им кажеш? Те едно време на дедо ми комунистите са му взимали земи, взимали са му крави и сега на нас ни взимат онлайн банкирането. Всеки взима по нещо. Кой каквото намери взима. Това е, важното е да се краде. Мангела ефект,